другари, аз отново съм тука. Не сте усещали май силата ми на юмрука. Сега ще я усетите и за милоще ми се молите. Вече няма мил за такива като вас. Няма вече да стоя да ви гледам и да си правя пас. Надувате ми се по скайпа и си мислите, че сте велики. Китосали се с фондите ми станали кифли. Но за мен си оставате тъпи малки тресли. Не ме интересува кой вие познавате. Дървите ме се, а после видите ли ми се чудите къде да се скриете. Дадох ви шанси време да се поправите, но времето ви тече и сега е ваш ред. В морето от болка да се давите. Отнасях се към всеки с добре на сърцето ми и не остана капка топлина. Разбита залетено и пресето бе от скучката любов. Изредах и от душата си и вече съм нов човек, който живее смисълта да успее. Пълен с омраза съм готов да ви газя. Прероден и променен, няма кого вече леглото и малкия гретен. Болката ме направи озлобен, тя създаде нов човек в мен. Въпреки всичко аз не паднах сърцен. Започнах да живее смисълта и точно тя ме изкара от пропастта. Всеки мой ход добре обмислям, ден след ден враговете си към ъгъла притискам. Юморците си стискам и зъбите затискам. Гонката удра, изпърви мой удар, ти си на земята. Сега да видим къде са твоите, те наречени братя. Нежното и кекаво момче превърна се в грубо и силно копеле. Усмивката изгубих я някъде в тъмнината. Явно такава ми е била съдбата. Батоно се завърна по-силен и озлобен от всякога. Ще смачка всички, които ме предадоха. Верен приятел ще остана на тези, които ръка ми подадоха. От мен не се отказаха и че меци не те уважават, не доказаха. Послание чрез тази песен ви пращам. Не ви заплашвам, ме предупреждавам. Да узнаете, че токати и болка ще раздавам. Сега е мой ред да бъда гаден и към всички курви и гейчета безпощаден. Много смели станахте всички малки путки. Внимавайте с мен, за да няма щупени зъбки. Всеки търси начин как момичета да впечатли, как да влезе в тяхните очи. При мен е така, няма да падна и се моля в женските крака. Тегля майната и чертата на всяко, която се опита да ме прецака. Обичах силно, а сега от думата любов усещам чувство ужасно. Злобата и омразата ще са вечно до мен. Те ми помагат да не бъда заслепен и заблуден. Не такъв съм роден, но в такъв ме превърнаха буклуците и кучките, които гръб ми обърнаха. Не обиждам и към тях, с нож гърба ми отвърнаха. Окървавен и наранен, понесъл тежки удари, стоя изправен. Широко вдигнати ръце и гордо вдигната глава. Съм готов за следващата битка със свирепата съдба.